Как ще реагират на шамарите в Шампионската лига последните два европървенци? Уикендът дава възможност да проверим характера им при хлъзгави гостувания във вътрешните първенства. Реал Мадрид играе с традиционно неудобен градски съперник – Райо Ваякано, и то на Ваекас. След получената лекция в Ливърпул, белите са поразклатени и ще подходят по-предпазливо, особено през първото полувреме. Райо пък няма много гориво в резервоара след епичния обрат от 0-2 до 3-2 срещу Лех Познан в четвъртък. Да не се забравя, че ъндари са всички домакинства в Ла Лига на Райо през този сезон. Тук дори слагаме гол горница и предвиждането ни е за максимум 3 гола в дербито. Същия изход очакваме и на Лион Пари Сен-Жермен. Шампионът на Франция и Европа беше победен от Байерн насред Парк де Пренс. Освен това, офанзивата е окастрена без Дембеле, Дуе и летящите бекове Хакими и Мендеш. Лион пък се скапа след този обрат от 3-0 до 3-3 срещу Париж. От тогава е неузнаваем и няма вкаран гол. За капак в шампионатните матчове този сезон на Лион вкъщи и ПСЖ навън има само едно преминаване на линията от 3,5 гола. Тези и още предвиждания можеш да видиш детайлни обосновки на сайта ни. Също и в Телеграм групата ни. Имаме и абонаментна секция за по-тлъсти от към стойност прогнози. Доходна и безаварийна, колеги, и нека отборите не се правят на 3,5.